Утре вечер е финал на Шампионската лига, Барселона, Манчестър Юнайтед. Ти на кой от двата отбора залагаш? Барселона, разбира се. Барселона. Защо? Еми най-добрите са. Аз смятам, че Манчестър ще спечелят. Бербатов е най-добрият български футболист. И един от най-добрите реализатори в Европа. И би трябвало Манчестър да спечелят. Предполагам 2 на 1 ще спечелят. Манчестър, разбира се. Те играят по-красив футбол според мен. Барселона ще заложат на нападението, Манчестър на защитата. 3-0 според мен ще завърши за Манчестър. И по принцип Барселона ми харесва, допада ми играта, защото предимно разчитат на школата. Както виждате, 5-6 човека от отбора са от школата на Барса и това е печелившия, на днешно време това е печелившия футбол. Ами, аз съм по принцип и от двата отбора. Не знам защо и двата отбора ми харесват, но не знам, може би Барселона малко предимство им давам. Заради самата игра, заради самото владеене на топката и заради Меси. Виждам, че си екип на Барселона утре финал, Шампионската лига Барселона, Манчестър Юнайтед. Ще успее ли твой отбор да победи? Според мен може Барселона да бие, но и Манчестър Юнайтед не се слаби. Виждам, че си с екип на Манчестър Юнайтед. На този отбор ли залагаш? Да. Кой ти е любимец? Чичирито. А Бербатов не го ли харесваш? Ми и него го харесва. Ще успее ли Манчестър Юнайтед да победи Барселона? Да. Как ще се противопостави Манчестър на Барселона, тимът, който играе най-красивия и атрактивен футбол в... не само в Европа? Мисля, че ще излезе по-защитно. Ако Неманя Видич пази Лео Меси, може и да направят нещо. Може да спечелят. Спрямо играта, която е правят Барселона, напълно възможно е да заложи на по-защитна игра. Сигурно, може би, Бербатов пак ще си остане резерва, за съжаление. Бербатов ще отбележи ли? 3 гола. 3 гола ще отбележи Бербатов. Кой ще пази Меси? Ще го пазят ли? Не би ще го пазят, защото той е най-добрият играч на Барселона. Няма как. Смяташ, че Алекс Фъргюсън ще надхитри Гвардиола по някакъв начин? Да, смятам, защото ще заложи на защитата и на контратаки. Ще има ли кой да опази Меси? Да, ще има. Рафаел е добър. Има и други талантливи футболисти. Меси е човек като всички останали, защо да не може да се опази? А иначе, за момента е един от най-добрите. Най-добрия може би. Много се говори за Лео Меси. Има ли кой да го опази? Не. Как ще победи Манчестър Юнайтед тогава? Няма да, ги бие. Трябва българите да стискат палци на Манчестър Юнайтед заради Бербатов. Да, аз си стискам палци, но мисля, че Барселона ще победи. В Манчестър Юнайтед пък има един българин. Няма ли да стискаш на Бербатов палци? Не, за Барса, твърдо. Барса и Лео Меси. Винаги ще му стискаме палци, но не му дава достатъчно шанс за изява. Ще му стискам. Надявам се той да отбележи също гол. Кой ще отбележи за Манчестър и за Барселона съответно? За Барселона смята, че се отбележи Шави, за Манчестър Руни и Бербатов. Еми Меси и Ниеста, предполагам. 2-0 за Барселона. 2-1 за Барселона. Някакъв резултат? Една прогноза за финала? 2-1 за Барса. 5-0. Меси ли ще се окаже разликата между двата отбора? И най-вероятно да. Барса! Манчестър Юнайтед!